Чакай, трябва да се личи, че диша, иначе никой няма повярва, че това е жива котка. Дай го по-насам, че не мога да снимам добре. Зареждам. Look at this boy. Не е мръднал от вече май общо 30 минути. 40? Колко не? Най-накрая да покажа, че е жив. Можеш ли го стеш? Не. Да покажа този паус. Look at the cute baby paws. Ай, тази лапка. Виж друга лапка, чакай. Покажи си лапката, мой човек. Дай да я видя. Ето виж лепче. Остави да е. Не мога, твърде сладък. О, пак се събуди. Остави го да е. Hello, sir. Остави го да заспи пак в смешната поза. Изисква комфорт. 1-2 секунди, така и вече... Речеш, че го анестезирам. Остави качката да не се събуди пак. Ей го. Не, върна се. Hold up. Let me put him under. Okay, he's out. Наистина заспа, заклявам се. Знам. Това е най-лесно гледаното бебе на света. Чакай, сега ще го покрим. Айо, don't do it like it's a body. That's a baby. Няма кош. Да не стигна от климатика. Може да стане война и то пак спи така. Just look at this child, bro. Искаше само малко го погледа под ченето и вече е дим да го нема. Остави го сега. Свърши ли видео? Пинк.